Тихо! Здравейте хора, аз съм вашия Леге и тук с мен Марто, кажи нещо. Здрасти! Чао! И тук с мен един момент. Ова! Здравейте! Както чуете това кой е? Това е мама. Той е на хората. Махни им бе, толкова. Това ли са случи? О, не. До Пенис Маркет аз не ходя. Да, хора, играете новата версия, в която Херо Брайан се завърна. Окей. И аз ще гледам, ако камерата ми влазне. И ще започна да гледам. Ще започна поредица Велико Търновски влогове, в смисъл докато съм тук. Това ще го покажа на камерата. Да, ето. Това не съм го рисувала. Аз не мога да рисувам толкова добре. О, има и пъпка. Супер. И детка ми в момента спи, така че няма да я спазвам. Така, ох, чайка да се приближа, че не ми е удобно. Тъмната нощта. Този влог ще не гледате. Няма да ви говоря. Не, шума се. Това е печат. Да, печат. И всъщност, вече имам iPhone. Не. Якия iPhone на Значи, Marshbane. ето iPhone. Общо 144, брат. Не бе, 2-4 минути показва, бе. Опа, лагна. Да. И така хора, искам коментарите долу. Долу. Да задавате въпроси. Не, дай ме. Слушам да напрасквам това. Малко саундтрак. Имаш ли още? Да. И хора, в коментарите пишете въпроси. Тук да отговаря следващия влог. Велик влог 2. Не, Търново влог 2. В момента нещо, което не трябва да видите. Що? Това е моята мишка. Да. Това тетка ти е на 14 и не работи днес. И да, надявам се да ми зададете хубави въпроси, да ми зададете някакви въпроси в коментарите, за да мога да ви отговоря следващия влог, защото иначе няма да има смисъл. И чакайте, да добавя малко. Защо не мога да му включи камерата, бе? Искам да изба. Не мога. И окей, надявам се да ви хареса този клип. Да, хора, това е реклама на комп. Виждате. Да, хубавата вода. Така ще направим реклама и на... И да. И мисля това да... Сега идем.